Добър вечер в понеделник, 10 октомври. Това е началото на Гараж, предаването за българска музика. Три основни акцента тази вечер. След малко тук ще е Калян, човека, около който гравитира групата Безнадежност. Една група, която съществува от много отдавна и с няколко прекъсвания се събира отново за концерт. Има и нови записи. Калян ще ни разкаже повече съвсем след мъничко. Той ще бъде тук в студиото. Това е Гараж, предаването за българска музика. С огромно удоволствие, наистина с огромно удоволствие. Казвам добър вечер на Калоян. Калоян, здрасти. Здрасти. Как си, момче? Екстра. Може само да си приближиш микрофона, извинявай. Виждам, че си блажен. Развалих ти рахата. Да не скърцам тук. Няма проблем, скърце. С Калоян се познаваме много отдавна, няма да крием. Приятели сме в живота, но не сме се виждали отдавна, тъй като живота ни раздели по някакъв начин. Калоян, аз знам за Безнадежност още от началото на 90-те, първата половина на 90-те. Всъщност проекта се върти около теб, групата се върти около теб, основно ти си постоянен член на Безнадежност. Нали така? Да. През какви периоди мина Безнадежност? Доколко си спомням, 90-та сте създадени до 2 и някое началото. До 2, началото 2001. И после едно прекъсване, в което... После 20-тина години пауза. 20-тина ли си? Да. Едно прекъсване, в което ти правиш съвсем други групи. Да, съвсем други. Където има повече неща. Свирене. Да. Да го кажем, влизаш в по-светъл период. Еми... Условно казано, да. Ти мина през Кебапчета и Рози, Коза Мостра, Руски синдром, Холера, също беше барбанист и Баба Яга. Да, имаше и така група. Да. Какво те върне пак към Безнадежност? Носталгия? По-скоро си промених начина на живот и по този начин пак почнах да правя песни. Ага. И лека по леката си придоби. Но тръгна да правиш музика така, която е по-дарк. Еми, чаква дарк. Песня, аз като си запея, аз искам си да кажа, взема баса. Нали? Ползваш този тембър, да, така да го кажа. Да. Как да го кръста, аз така си пея и свири. Да. И с Деян, между другото, Деян Димов, той ми пише текстовете от едно време още. И сега той момента... беше барабанист. Да, той беше барабанист, не живее в България от много години, над 20 години. Но пак се комуникираме и той ми пише, почти всички текстове са негови. За тъмния и за светлия период искам да уточня нещо. Имаш в парчето, ако, как беше, как скажеш? Ако не затвори очи. Ако не затвори очи, мисля, че беше част от текста. Търсим бялото, но живеем в черното или нещо. Да, Деян е там. Да. Нещо такова беше, нали? Да. Сега в кое си? В бялото. Цветното. В цветното, добре. С възрастта живот се става по-цветен, наистина. Добре, да ще пусна малко музика. Кое парче да пусна? Да знаеш, че ако не затворя, че още не се е свалило. Някой от другите може да пуснем. Давай, което? Душата. Супер. Става ли? Давай. Това са Безнадежност.
усещам живота, как тече в мен. Не, не губя от себе си, щом душата ми танцува, щом душата ми танцува, щом душата ми танцува. Не, не, не губя от себе си, щом душата. Това е Гараж, предаването за българска музика. При мен е Калуян, група Безнадежност. Чухме парчето... Как се казва? Душата ми танцува. А, душата ми... Аз нали се какви заглави имам тук, да. При мен е душата микс 2. Не вярвам това да е оригиналното, да. Безнадежност, аз виждам в тази енциклопедия, която гледам българската, български рок архиви, че всъщност... Имате два албума, така ли? 2019 и 2020. Да. В ония период не сте издавали нищо, така ли? Не. А, що е, сега два накрая. Даже в тех участваха Божо Тренков, Судибула, Ели Раданова. И сега сме с нови хора на техно место. Така ли? Аз не сте те част от Безнадежност? Не, сега сме с Александрина Събева. Казвам им имената на групите, за да знаят хората. Да. Откъде? Само имена. Лунатик Театър. А, да. И Георги Бакарджиев, Фер Голям. Той е на барабани. Той е на барабани, да. А кои са останалите? Ви сте останалите са Росен Григоров в Уикеда и Ясен Обретенов в Уикеда. Да. 6 дни преди карантината, това е името на втория албум, излязъл през 2020. Точно преди карантината излезе и затова така се казва. Верно ли? Сериозно? Да. Виждам, че някои от парчета, които си ми пратил, даже са част от този албум. Има нова музика в тези, които имам тук, нали? Да. Амбицирал си, записваш нови неща. Как така инициира такъв процес и само твоя идея ли беше или някой те натисна? Да. Вече обезпечих се технически, за да мога да правя всичко на спокойствие, което отнемаше някакво време. И оттам насетне, вече в днешно време можеш да правиш всичко сам и после вече с хората ги правим както трябва нещата. И сега ще имаме живото участие в просто, за което се виждаме на 13-ти четвъртък. Да, и сега ще кажем за него, само да чуем още едно парче. Ти записваш, ти смесваш, ти мастерираш? О, не. Оги Кьосовски контрол ми смесва едните неща, едни работи. Момчил Борисов Субдибува ми смесва други работи. Ага, добре. Ами да чуем... Да не се сърват. Да не чуем... Що работиш, що работиш? Да чуем сега. Почето, ако не затворя очи, това, добре, което цитирах преди малко текста. Добре, това са Безнадежност.
Това е гараж, предаването за българска музика. При мен е Калоян, Безнадежност, група Безнадежност. Чухме пачето Ако не затворя очи. Споменахме преди учим това парче, че ще кажем и за концерта, който е тази седмица. Кажи ти подробности за концерта. Четвъртък, Тънка червена линия. От 8 часа, бъдете точни, защото ще гледаме, сме точни ние, с Иван Гатев ще започнем. Иван Гатев контрол. Това ще отделни сетове. Да, три има изпълнителя сме. Ага. Ями, Яшата Обретенов и Михата Барабания, втората група. Михата от Кая. И от Суики, да, преди това, да. Да. И последната сме ние, Безнадежност. По 13-ти четвъртък. Цялото нещо е със съдействието на Национален фонд култура. Концерта? Да. Записите? Записите също. Ага. Доволно ли си? Има ли файда от това нещо? Принципно, това е хубаво да се случва, защото се вижда на всекакво ниво, че се случва. Въпросът е медиите като национални, като такива, да обръщат внимание и на това нещо, защото иначе става едно малко... Безсмислено движение. Да, да. Леко. Поне да се вижда кой е спечелил или нещо да се случва. Ага. Защото безмисленото въртение на сутрешни блокове на хора, които изобщо нито им е там местото, нито и те искат да са там, наистина няма смисъл. Ага. Да. Добре, пак казваме 13 октомври. Това е навръх рожден ден на радиото. Радиото тогава има рожден ден, става на 16 години. Да. 13 октомври, четвъртък. Иван Гатев, а той какво, солово ще прави нещо? Да. Аз съм гледал солови. И ще жонглира. Нещо ми става на гърлото. Иван Гатев, Ями, новата група на Яшата от Уикеда и Михата Кая и бивша Уикеда и Безнадежност Калоян. Трикове ще правите ли вие или ще бъде пълен мрак? Да, ще лутаме огньове. Колко дълъг сет сте подготвили? Ами към час без малко. А, идеално. Ще опитаме, да. Добре, ами завършваме това. Нещо друго важно има ли да кажем? Ами, живи и здрави всички. Добре, да ще пусна две парчета. Да, добре. Окей, кажи ми кое да пусна. Каквото си решиш. Вали? Вали. Става ли? Вътре е вали. Добре. Упреш по-криво. Това са Безнадежност. Чао. Чао, чао.
Ей, отново сме с Калуян, защото естествено забравяхме да кажем нещо. Калуян, безнадежност. Калуян, ти си. Много съм доволен от хората, с които свира, да ги... Да ги похвалиш. Да ги нацелувам всички, да. Страшни са. Кажи им имената. Ами пак ли? Аз пак ли да. Казах, да. Жоро Бакарджиев, Ер Голем, Александрина Събева, Лунатик Театър, Яшата Обретенов, Уикеда и Росен Григоров, Уикеда. Много страшни, много войници, просто супер е. Добре. Завършваме втори край, правим с парчето Китайци. Така ли се разбрахме? Да. Добре. Това се Безнадежност.